Argus, hostages rescued. Така имаме... Чакай! Новият ми промокод за 10% отстъпка в OZON.BG е ROS19. Благодаря на всички, които го ползват, защото така помагате на канала да съществува. За мои тениски, сюшири, шапки и раници, линк в описанието. За да не пропускате известия за най-новите ми видеа, струшете я тая камбана. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в GTA 5, където ще направим нещо, което... Продължавай танцуваш. Момче, продължавай танцуваш. Така, нещо, което исках да направя доста отдавна, но в крайна сметка все не ми оставаше време. Ами, общо заето ще предотвратяваме банков обир. Да оти така, защо ми падна колата? Така, копите, респонник код 3 to the Pacific Bank, over. Така, трябва да отирам и трябва да сме много внимателни, ама защо ми падна? Така, падна ни вратата, естествено сега ще се пише търтъл, хора, извинете, ама просто това беше изключително малумно. Е, гати, никога не си купувайте тази кола. Хора, знаете, ако искате да подкрепите канала, може да го направите като пазурите от OZON.BG с промокод ROS19. Дай газ. Дай газ кола. ROS19, 10% отстъпка на игри, периферия, книги, джаджи и така нататък. Общото ще видите. Така че, дайте да отиваме, хора. Горе-долу, тук ще бъде някъде... Не е много надалеч тази банка, като това нещо никога не съм го правил. Виждал съм само началото, как изглежда отвън, но общо взето не съм припарвал вътре в самата банка. Спрете бе. Спрете бе, плепс. Няма и една миля, между другото. Pacific Bank Heist. Между другото, намерих адски много различни престъпления, които ще разглеждаме в следващите епизоди, защото... Беги! Ето. Мале, преди хората ми викаха, че съм супер зле в Мафия 2 с шофирането. Там Мафия 2, GTA San Andreas, ама сега трябва да признаете, че нещата просто са много по-добре. Така. Нека да видим, хора. Ето ги! Ето ги! Така, имаме пожарни, имаме линейки, човече. Китополи... Не, това няма да ми трябва. Така, идваме тук и тук се спамват и... Общо взето какво ли не става. Така, хайде да видим. Officer, please report to Captain Wells for briefing. Така, трябва да отидем при капитан Wells и говорим с него с Y. Okay. Sir, what's the situation? Какво става, пич? Така? Well, we have multiple armed suspects in the bank with hostages. В банката имаме въоръжени, които са взели заложници. How many robbers are there? Колко от тях има вътре? Така ли, колко човека са вътре? We don't know how many are in there. Нямаме представа. It, имаме две опции. To можете да се опитате да преговаряте с тях. Или да влезете с екипът от SWAT. Така, така като гледам са шестима. Добре. Не знам. Добре, може би ще избера първото, за да видим как ще... Какво ще стане. Talk to them first and see how that goes. Така. Нека да се опитам да говорим с тях, да преговаряме. The SWAT team will have your back. Така. Добре. Екипата SWAT ще ни пази гърба. Искате ли да се унищо... така ли, да спрат алармата? Аз казвам... Да. Yeah, definitely. I can't hear myself think with that thing going. Така. Това е много интересно за сега. Не знам какво ще се случи от тук нататък. Добре. Good luck, officer. Let's try to end this thing peacefully. Добре. Хайде да пробваме. Probably that, sir. Така, и какво трябва да правя сега? F11 to toggle... можем да я пуснем алармата. Добре. Да press Y. Ние ще говорим. Аз мислих, че ще имаме мегафон или там как... кой се обажда... Заеца. I'm an officer with the LSPD. Yes, who is it that I'm speaking to? Полицай от LSPD, с кого разговарям. Млъкни, аз командвам тук нещата. Така, не можем ли да направим, да сключим сделка, какво искаш или виж, банката е заоградена, всички искаме да се приберем вкъщи, просто излезте и се предайте. Добре, ще кажем, не можем да сключим сделка. Прасе, също така наричат полицайите в принцип, престъпниците. Какво можеш да ни предложиш толкова, че да ни интересува нас?
Така, в какво, какво се интересува? Айде тук малко... малко да гореш телефон, започна да изглежда всичко. Така, какво искат? Искат безплатен самолетен билет до Liberty City в бизнес класата. Е, че ние така ще ги хванем, бе, какво им стана тез? Какво ще кажете за бизнес класа пица? Пица от бизнес класата вместо това. Добре. Добре, ще им кажем добре, но предайте затворниците. А така, не заложниците. Времето е scarce. Това не знам какво означава scarce. Ценно, може би, както и човешкият живот. Охо, ясно. Еми, брат ми! Брат ми, няма да стане работа. Press Y to signal the SWAT teams to move in. Така, аз имам ли жилетка? Имам жилетка, хора, вижте ме. да, вижте ме, за кого да ме гледате? Така, ами взимам пиштака или пушката. Ай, пиштака, какви са тези жълти точки тука? Това са слатаджиите. Значи от две места, значи това е централното място. Аре през централното място, защото сме... Канал с почти 200 000 абонати, защото да ли го направим? Или отзад ще бъде по-безопасно. Аре газ, hostages rescued. Така имаме... Чакай! Мали! Какви са те, бе? Чакай! Уау, защо лагва така, бе? Какво знаеш, то лагва? Уау, направо... Компютъра ми изпуши. Чакай, какъв е тоя обир, бе, брат? Какъв е тоя обир? Мале, как се че? Почти ми раз... унищожиха жилетка, да? Чакай! О, чакай ти да се прикирам. Майко, ти... Извинявай, брат! Така. Мале, ти направо се шегуваш. Това беше... Това прича на масак в CS. Разбирате колко са те, бе? От другата страна са още повече. Предполагам. Чакай, чакай! Майко, тук не мога да се мине, бе. Гледайте ръката ми! О, полицай има нужда от помощ! Така, добре. Изчистихме ги. Казваме им да ни следват. Много трябва да имаме тук изваждам пушката. Още ли ми пука? Мали... Добре. Тук е чисто... Уау, колко бяха тук? Не знам защо фреймовете паднаха изведнъж толкова много. Явно има прекалено. Искате ли просто да си използваме? Нека си изтеглим пари докато. Е, бе, глупости. Аз не съм мога да си изтегля пари. Вау, добре. Вие ще дойдете ли между отчаяте, че... Are now fall... О, добре, окей, трябва да влязат сега. Малко ме е страх да влязат, какво че скарам. Добре, ето ги... Къде са те? Ай, влизайте, бе! Влизай, бе, брата! Не, не ме следвайте! Просто отивайте и ги убивайте! Охо, и полицайката влезе. Уп, ще да убия мочо. Добре, можем ли, има ли лоубенг тук? Влизайте. А, добре, окей, не съм го убил. Оле, убихме един от заложниците. Мамка му. Мъртъв съм. Мали, какво става тук? Това въобще не съм го очаквал да е толкова трудно. А, оле, какъв е там? Това полицайка. Май полицайка. Добре. Окей. Трябва ни... Така, хора, нещата тук са много зле. То не умря. Явно е бронирано стъклото. Би трябвало да е бронирано стъклото, не? Добре, един е долу. Още един има тук. О, бронирано е. Абе, стига. Гле, маля, убиха един. Слата джия. Така, там у нея не би трябвало да могат. Как да ги спасим всъщност? Така. Абе, дава. Тръгвай. Убиха двама. За огромна жалост. Беги. Така. О, гледайте какво става тука. И тука е било и якия масак между другото. Така, ясно вече банката е ясно на къде.
сега въпросът е как, дали можем да ги заобиколим, но трябва да сме внимателни обаче. Чакай, какъв е това? Така, мисля, че това беше лош чичко. Така, убиха още един. Давай, давай, давай. Определено, първо трябва да ги спасим, а първо да убием, може би... Те пичаги, обаче... Там няма как да мине. Абсурд. Така, тук сме в безопасност за сега. Нека да спасим още един от заложниците. Кой? Що псувате така, полицай? Motherfucker, вика. Добре. Нека да проверим в банката навсякъде дали има... Ако намерим някъде жилетка, ще бъде страхотно, обаче определено целта ще ни трябва да е да спасим и 8-тимата. Така, тоя сега... Добре. Спасихме 2 от 5. Не знам каква е целта общо взето, но мисля, че това е. Аре, изчезвай. Това може би е... О, чакай малко, бе! Видяхте ли го това? Така, добре, това го оправихме. Уау, къде беше скатал? Моля, те са навсякъде, бе, брат, стилото си. Така, тука не можем да влезем. Тука не можем да влезем, по-смъртно. Добре. Връщаме се, хора. И трябва да отидем додолу, не знам, може и да умра. Ако имах гранат сега, определено ще да ги използвам. А тука няма да мога да го цъфнем. Я? Къде е това? Не виждам никой за жалост. Добре, слезаме сега по стълбите. Фу, вау, това беше направо супер неочаквано. Така, горе мисля, че няма никой. Така, готово хора. О, чек, чек, чек. А те що бъгват така, бе? Абе, ти са по-хубаво за нас. Добре. Очистихме ги хора. Остана още един заложник, който да спасим. Само че къде е той? А, можем да слезем надолу. О, трябва да внимаваме тука. Трябва да внимаваме. Окей, окей. Ето го. Така, това е... Добре, окей хора. Това е. Това е последният. О, това ще бъде много интересно, ако трябва да ги спасяваме всички, но това беше изключително интересна мисия. Много яко са го направили. Може и по-добре, естествено. Но, още взето това е. Спасихме 5 от 8 само за огромна жалост. Еми, това беше хора. За огромна жалост. Значи 22 човека. Никой не се е предал. Хора, това беше мисията. Все пак сега ще пробвам пак, за да видя дали ще мога да спася и 8-те, но то ще бъде просто един такъв бърз опит. Няма да го минаваме абсолютно всичкото от начало. А, вижте, обаче фреймовете се оправиха явно заради вътре хората там, де се активирало събитието. И така, хора, много, много жертви. Гледайте, Слата G. Този път направо отивам. Ох, и полицаи. Много лоша работа. Аз тая банка повече е абсурд. Не влизам. Така хора, явно няма да стане това да спася всички, защото полицаите ги убиват. И това е голям проблем. Не ги убиват те, които трябва ми. Да, общо взето това е. Така че можете да си пробвате, но явно много трудно ще стане всичко. Така че благодаря ви, че бяхте с мен хора днес. Беше много яко. Това определено супер много ми хареса. Това път не бяхме ние да убираме банката, ами ние трябваше да се вика да извършваме тази акция. И ще се видим вече следващият клип. Както ви казах, полицейският плот ще има още клипове. Вижте, някой бъгва това, че. Там думи, аз ако дойда тук ще ми стане супер зле, ама няма значение, нали? Добре хора, благодаря, че бяхте, ще се видим следващия клип, тогава и бейте здрави!